Здравейте, приятели! Стартираме тази седмица с а, трепета, с а, очакваното нетърпение, че ще започне световното понесто в неделя няма как ще има и супер мачове за залагане, но до тогава ще се поизмъчим, честно казано, защото знаете, абсолютно всички световни, дори на световно ниво, кубни първенства а, излязоха в почивка. Има различни мачове за купите, ниско дивизионни от 2 3 дивизия, двобои, но ще го докараме някакси до неделя. Дарби Каунти срещу Торки, това е преиграване от турнира за FA Cup в Англия, след като в първата среща двата тима направиха 2 на 2. Домакините от Торки а, се спасиха в а, последния. На момента и се добраха до това проиграване. Разликата в класите е очевидна. Дарби Каунт е в първа лига, което е четвъртото ниво на, на футбола, всъщност третото, а, докато Торки е в а, пета дивизия. Над 3,5 гола в този матч.